Често се връщаме назад във времето. Почти като в книга на книгите в Супербук имаше една филмче преди време, което гледахме по българската национална телевизия. И там така децата се прехвърляха от едно време, от едно място на друго във времето. Така и днес ние ще се върнем назад във времето. В онова време, когато Бог призова Моисей да му служи. Знаем, че Бог беше чул това, което става в Египет, какво ставаше в Египет. Неговият народ беше в робство, отидоха като избрани хора, 40 и няколко човека ли бяха? 70 без да са включени Йосиф и децата му, нали така? Да. И след почти 400 години те вече бяха един народ от около 2 милиона и половина, но не бяха на такава почет, напротив, те бяха в робство. И то много тежко робство. И затова Бог чу техните молитви, чу техният зов към Него. И тогава Той призова Моисей. Знаем всички за това, което ставаше в капината, за горящата капина, от която се чу глас към Моисей. Няма да разказваме случката, но там на това място Моисей беше призован да се върне обратно в Египет при фараона и да бъде водач на Божият народ, за да излезе от Египет и повече да не бъде робски народ, а да бъде Божият избран народ, който ще бъде воден в обещаната земя, земя, в която тече мляко и мед. И когато Моисей отиде в Египет, когато се върна в Египет и отиде при фараона, каза му това, което Бог му беше казал, а именно: пусни, фараоне, пусни люрите ми да отидат на три дена път в пустинята, за да послужат на моят Бог. И понеже фараонът не се слуша, а напротив утежни живота на египтяни, на робите, на израелтяните, и затова Моисей се обърна към Господа и каза: Господи, защо така? И тогава Моисей му каза, нека да отворим в 7 глава на Изход и да прочетем какво каза Господ на Моисей. Ето, поставих те като Бог срещу фараон и брат ти Аарон ще ти бъде пророк. Ти ще казваш всичко, което ти заповядвам, а брат ти Аарон ще говори на фараон да пусне израелтяните от земята си. Но аз ще закоравя фараоновото сърце и въпреки, че ще умножа знаменията си и чудесата си в египетската земя, фараон няма да ви послуша и аз ще нападна Египет и с велики дела на съд ще изведа моите воинства, народа си, израелтяните от египетската земя. И египтяните ще познаят, че аз съм Господ, когато вдигна ръката си против Египет и изведа израелтяните и сред тях. Амин. От този пасаж, който прочетох току-що, можем да извадим поне две заключения, или поне аз ще говоря в тази насока за тези две заключения. Първото е, което е към края
на пасажа или в последния, в петия стих, словото ни казва: и египтяните ще познаят, че аз съм Господ, когато вдигна ръката си против Египет и изведа израелтяните и сред тях. Тоест, каква беше идеята на Бог? Защо Той допусна израелтяните от хора, носени на ръка, да станат роби в земята? Идеята беше Бог да се прослави. И с всичко това Бог желаеше да се прослави Неговото име. Как ще се познае? Как ще се признае Божието име? Как ще се прослави? Така, ако един народ е роб някъде и бъде изведен, въпреки желанието на царя на земята и въпреки нежеланието на народа в тази земя, това не е ли чудо? Чудо е, и то е за прослава на Господа. Така египтяните ще познаят, че наистина израелтяните са народ, избран от Бога. И не само това, словото даже ни казва, че когато излизат от Египет, Бог им казва всеки да иска от там, където живеят, от съседите си, от наймателите си, да искат злато и сребро и ще им бъде дадено. Забележете, казва, ще поискат. Словото не казва, ще поискат назаем, а ще поискат. Тоест, те ще получат наградата за това, че са работили толкова време безплатно. И не само Бог ще се прослави в Египет, сред египтяните, но Бог ще се прослави и в живота на израелтяните. Как ще стане това? В момента, в който Бог изпрати Моисей в Египет, имаха ли израелтяните голяма вяра в Бога? Нямаха. След толкова много години в робство, те нямаха. Нямаха вяра в Бога, още повече, че и бяха вече с робско самосъзнание. Те желаеха да работят. Впоследствие го виждаме, когато бяха в пустинята. Те желаеха да бъдат върнати обратно в египетската земя, да живеят този начин на живот, при което щяха да получават безплатна храна. Но, когато Бог изпрати Моисей в египетската земя, знаем, че Бог извърши 10 чудеса в Египет чрез Моисей. И всички тези чудеса, със всяко едно чудо, вярата на израелтяните се увеличаваше. Със всяко едно изминало чудо, вярата на израелтяните се увеличаваше. И в крайна сметка те вече наистина имаха вяра в Бога след толкова чудеса, които видяха в живота си. Разбира се, това не им попречи в последствие да бързо да забравят чудесата и да бъдат недоволни, но това е, пак го казвам, заради дългите години, които са живяли в робство. Така и ние, когато приемем Исус Христос за Свой Господ и Спасител, и ние сме така, често се връщаме назад във времето и в сърцето си пожелаваме да бъдем пак старите. И то, за съжаление, в някои хора е толкова голямо желанието да се върнат обратно в робството на греха,
че наистина го правят и се връщат. Връщат се обратно в света и забравят това, което Бог е направил в живота им. Въпреки, че Бог е подал ръката си, направил необходимото, за да бъдем примирени с Него. Има много хора, които приемат Исус Христос за своя Господ и Спасител, и света отпадат. Така че това все още съществува, това, което е, т.е. искам да кажа, че е нещо нормално, това, което са правили израелтяните в пътя си към обещаната земя. Т.е. с този ход, когато Бог освободи израелтяните и ги поведе към обещаната земя, щеше да се прослави Неговото име. И прослави ли се то? Прослави ли се Неговото име? Прослави се не само сред египтяните, прослави се не само сред израелтяните, но се прослави и в народите в обещаната земя. Там, където отиваше еврейският народ, воден от Моисей. Те се, словото ни казва, че народите там се страхуваха, когато чуха, че израелтяните идват. Те бяха немалка армия. Която идваше срещу тях, но те чуха, че и техният Бог е с тях. И затова народите в обещаната земя се страхуваха от израелтяните. Тоест, наистина Божието име се прослави в народите по това време, които са живели в тези земи. Това е едната страна на този пасаж, върху която исках да говоря. Другата е върху трети стих, който казва: но аз ще закоравя фараоновото сърце и въпреки, че ще умножа знаменията и чудесата си в египетската земя, фараон няма да ви послужа и аз ще нападна Египет и велики дела на съд ще изведат моите воинства, народа си, израелтяните от египетската земя. Тоест, но аз ще закоравя фараоновото сърце. Виждаме, че с всяко едно чудо, което Бог правеше в египетската земя, се увеличаваше вярата на израелтяните, но въпреки това фараоновото сърце не омекваше, или по-точно омекваше за кратко и отново се закоравяваше. Защо е така? Нека, не знам дали сте си мислили върху този въпрос, но какво представляваше всъщност каква беше тази ситуация? Моисей беше застанал срещу фараона. Вижте Бог какво казва. Ето, поставяйте като Бог срещу фараон. Фараон, в случая фараона, ръководителя на египетската земя, вероятно знаете, че той бе почитан като божество. Той беше почитан като божеството на слънцето, Ра. Така че всички египтяни приемаха фараона като божество, като Бог. Но в случая Моисей се изправи срещу него. Бог срещу Бог. Словото ни казва: ти ще бъдеш, поставихте като Бог срещу фараон. И тук вече имаше една битка между Бог на небесата, Създателя на всичко живо, на всичко, което виждаме и което не виждаме, Създателя на видимия и невидимия свят, и фараона, който беше Богът на земята,
на това място. И като такъв, Бог, наистина Бог беше този, който му бе дал тази власт. Но фараон не знаеше. И Бог, знае, казах вече, понеже желаеше да се прослави неговото име, затова той закоравяваше сърцето на фараон. Защото той искаше да покаже на всички кой е истинския Бог. И го доказа. В крайна сметка, наистина, фараона пусна израелтяните, но малко след това, след като ги пусна, той съжали. Знаем, и той тръгна след тях. И като тръгна след тях, набери физическата си смърт. Знаем, в Червено море, когато вече израелтяните бяха минали и навлязоха в морето, в просеката в морето, когато навлязаха египетската войска, начало с фараона, просеката се затвори, водата се върна на мястото си и всички бяха издавени. Защо закорави фараоновото сърце Бог? Когато като закоравява още повече сърцето на фараона, Бог изпълнява един принцип, който е валиден и сега. Валиден за всички, които не стигат до покаяние. Когато човек постоянно се бунтува срещу Бога и срещу Божието Слово, в крайна сметка Бог закоравява сърцето му. Тук фараон се бореше срещу Бог. Фараонът се бореше срещу Бог. Да кажем, че мишка се бореше срещу великан, пак не можем да го обясним, защото Бог е много по-голям от великан. Фараонът е човек, който има ограничена власт на дадено място. Бог закоравява сърцето на фараона в случая, но Бог закоравява и сърцата на хората, които чуват Божието Слово, чуват благата вест, но не откликват позитивно на нея. Нека да видим в Римляни 9 глава, Римляни 9 глава от 16 до 18 стих, какво ни казва Божието Слово. И така, не зависи от този, който иска, нито от този, който тича, но от Бога, който показва милост. Защото писанието казва на фараона. Това е в Изход 9 глава 16 стих. Е писано. Именно за това те издигнах, за да покажа в теб силата си и да се прочуе името ми по целия свят. И така, към когото иска, той показва милост и когото иска, закоравява. Виждаме отново това, което ви казах, че това, което прави Бог, всичко е за да се прослави името му. Дори и това, което Той прави в нашия живот, с чудесата, които Той прави в нашия живот, те не са само защото Той обича нас и защото иска да ни изцери или да ни снабди някаква нужда, а и защото иска да се прослави Неговото име. Затова Бог прави чудеса. От една страна, защото обича нас, от друга страна, защото иска Неговото име да се прославя. Така че, когато имаме нещо, което Бог е извършил в живота ни, чудо,
Ние не трябва да го държим за себе си, а трябва да го изявяваме на хората. Защото по този начин братите и сестрите ни се насърчават, а невярващите се получават. Така и също разбираме, че Бог, когото иска, към когото иска, Той показва милост и, когото иска, Той и закоравява. Бог постъпва според праведния си принцип да закоравява всички, които го отхвърлят. Има много хора на този свят, които приемат до някъде Божието Слово, приемат до някъде Бог, казват, абе, ние вярваме, аз вярвам в Бог. Добре е, че вярваш, но не е достатъчно. Трябва и да имаш покаяние в своите, за своите грехове и трябва да се примириш с Господа. Как? Като приемеш Исус Христос, Неговият Син, за Своя Господ и Спасител. Исус Христос, който е Божият Син. Така че Бог постъпва според праведния си принцип. И тези, които го отхвърлят, Той закоравява сърцата им. И като закоравява сърцата им, какво ще стане с тях? Няма да бъдат в вечността заедно с Бог. Няма да бъдат с Бог, ще бъдат там, където е плач и скърцане с зъби. Така ни го казва Словото. Сега да видим в първа глава на Римляни, 18 до 23 стих. Словото какво ни казва? Защото Божият гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците, които ограждат истината с неправда. Понеже това, което е възможно да се знае за Бог, им известно, защото Бог им го изяви. Понеже от създаването на света, това, което е невидимо у него, вечната му сила и божественост, се вижда ясно, разбираемо чрез творенията. Така че човеците остават без извинение. Защото, като познаха Бога, не го прославяха като Бог, нито му благодариха, но се извратиха чрез своите мъдрувания и несмисленото им сърце се помрачи. Представяха се за мъдри, а станаха глупци. И славата на нетленния Бог размениха срещу подобие на образ на смъртен човек, на птици, на четири краки и на влечуги. Амин. Истина ли е това, което прочетох? Истина ли е това, което прочетох? Истина е, виждаме го. Виждаме го около нас, особено тези, които са от по-дълго време във вярата, които от по-дълго време са повярвали, са убедени в това, което прочетох преди малко. Защото ние сме убедени, че има Бог. Убедени ли сме, че има Бог? Убедени сме. Факта е, че сме тука, говори, че сме убедени, но има хора, които не са убедени в това. Ние виждаме Бог не само в Божието Слово, но го виждаме и в творенията, във всичко около нас. Само да искаме, само да се замислим върху всичко около нас и виждаме колко много доказателства има за това, че Бог е създал, Бог е създателя на небето и на земята. Някои хора предпочитат обаче да вярват в еволюцията, други предпочитат да вярват, че извънземни са контролират живота. Пак казвам, някои пък казват, ами аз вярвам, че има Бог,
Ама не е достатъчно вярата в Бог. Не е достатъчно да вярваме. Не е достатъчно да знаем, че има Бог. Всеки един от нас знае, че има президент на Съединените американски щати, нали? Обаче колко от нас могат да кажат, че президент на Съединените американски щати знае нас? Нито един. Но за Бог можем да го кажем. Познаваме Бог, приемаме, че има Бог, но и Бог знае, че ние сме на този свят. Знае и имената ни, знае делата ни. Особено, също така знае и тези, чието имена са записани в книгата на живота. Словото ни казва, че имената ни са записани на дланта на Господа. Тоест, и Той не знае. Това е чудесно. Но закоравяването, нека да не стигаме до там, да Бог да закоравява нашите сърца. Понякога някой измежду нас, не говоря само за църквата тук, но говоря за църквата като цяло, някой измежду нас би трябвало да бъдат изобличавани, и то не е малко. Но ние не можем да ги изобличаваме много, защото Словото казва, че в многото, когато има много изобличение, има и закоравяване. Така че, нека да внимаваме как стоим пред Господа. Нека да четем редовно Божието Слово, за да можем да се насърчаваме, да се получаваме. Нека това, което Бог прави в животът ни, да не го държим за себе си, а да го изявяваме на всеки един момент. И така пише и в Откровението на Йоанна. И те, светиите, го победиха чрез силата на своето свидетелство. И в този смисъл бих ви попитал, можете ли да кажете своето свидетелство за няколко думи? За няколко минути. С няколко думи е трудно. И ще бъде много общо. Но бих ви провокирал днес да помислите върху това. Можем ли за няколко минути да кажем нашето свидетелство? И нещо повече. Не само на български, ами на английски. Словото ни, по-точно не словото, но има някои братя, които говорят в тази насока, и аз съм съгласен за това, че понякога може да ни се отдаде минутка, две, три да бъдем с някой. Ни трябва да бъдем готови с нашето свидетелство, да можем да го кажем бързо. Или представете си, малко трудно да стане, но представете си, че пътувате в един асансьор с президента. Ако има място от охраната, ако може да влезете. Но, примерно, за някой човек, който знаете, че е далеч от Бога, можете ли, докато слезете от 10-я етаж до първия, можете ли да кажете вашето свидетелство? Смятам, че е добра идея всеки един от нас да е готов. Ние не знаем кога, колко време ще ни е дадено. Нека да бъдем готови да служим на Господа, да го прославяме с
с думите си, разбира се, не само с думите си, но и с делата си. Но когато сме за кратко време с някой, е добре да бъдем подготвени за това. Тези измежду вас, които идваха за първи път, когато хорехме в Феникс, знаете какво исках от вас, какво ви помолих. Да можете да кажете вашето свидетелство за няколко минути. Нека да можем да прославяме Господа с думите си, с делата си, най-вече. Нека да бъдем наистина съдове за почтена употреба. А ако иска Бог да закрови сърцето на тези около нас, на тези, на които говорим, това вече Бог решава. Но нека това, което зависи от нас, нека да го направим. Приемате ли предизвикателството? Двама, трима май само са съгласни. Само на български. Айде за някои изключения. Тези, които са над определена възраст, за тях е оправдан. Но така, нека да прославяме Бога с делата си и с устите си. Нека Бог да ни благослови.